Качваме се малко след Давидково. Цялата група е заедно. Без един участник. Баце, Стефчо. Кратко встъпление. Имаме откъсно сега. Да. Надясно Баце Тедо. Върти яко. Отвори се. Да. Усмивка. Да видим водачите. Бялата фланелка. Баце Росен, какво има да ни каже? Не говори се сам да покаже новото ми клипче. Мислех да го направя тук на Edgewire, но все пак реших да спре да си сера покрай пътя. Така че... Умно решение, така сте по-лек. По-лесни. Мисля това бои да ми е последния за деня. Баце Тошко, вие? Бе, не. Това е нормално, а? Да. Да метнем буската, се вземем телефончето. И всичко ще е окей. Оператора и той бива. Почваме да отметваме близо. Да. Кой номер страна ви беше? За тази сутрин трето. Идеално. Доктор Емилова би се гордяла с вас. Да, но понеже нямахме лекце днес, не можах да направя хубава доза. Аз го карах на част. Това! Леко е. Най-отвратителният баир за деня. Там поне асфалта е хубав. Не, следващия е по-гаден. Заради асфалта. А? Не, това следващия след баните. Асфалта е много зле и затова. Стойките да стигнем.